Здравейте хора, съм Джимди и днес ще ви покажа едно ревю на фиджет спинъри, които сега ни дойдоха. И предлагам да започваме. Ето го моя черен, но аз имам още един. Той свети в червено и синьо, но светят всички. Това свети, това свети, това свети. Така, другия ми е един зелен, ето го, слаги го отстрани и не е много интересен. На мен лично ми харесва Дей. Това е на Сергин, моят братовчет. С топченца, 5 топченца на всяко. И това е на брат ми, който се включва, не знам как е така. Недел. Да, надел. Така, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, абонирайте се канала ми и